за възпирането. Нападенията, извършени на територията на Европа, а и извън нея, особено случващо се през последните седмици, показват, че и България е потенциална заплаха и мишена на терористични организации. Безспорно, предложеният законопроект за противодействие на тероризма е необходим, но с противоречиво съдържание, което буди основателни съмнения относно гарантирането на правата и свободите на българските граждани. Дали обаче предложеният от Министерски съвет закон гарантира тези права и проистичащите му с тях последствия да не бъде злоупотребяван? За подобен закон е изключително важно да постигне баланс между правата и свободите на гражданите и нуждите на службите за сигурност, цел по-ефективно противодействие и превенция за защита на опазването, имуществото и живота на българските граждани. Като основен акцент в закона от вносителите се посочва мотивът опазване на човешкия живот. Да, но на каква цена? На цената на свободата, на цената на отстъпление от достиженията на българската демокрация. Въпреки това, аз поделям мнението, че това уродливо явление трябва да има адекватен отговор и ние сме готови да подкрепим този законопроект. Той обхваща няколко дейности, които ясно очертават правомощията на службите, подсъдебен контрол, регламентират превенцията, регламентират и правата и възможностите, които българската армия може да се включи в една такава антитерористична операция. Казвам българската армия, за да отговоря на появилите се в медиите съмнения, защо се оказва такава чест или възможност армията да придоби и полицейски правомощия. Напомням, че тя има такива съгласно закона за въоръжените сили при наличие на извънредно положение. Така че това, уважаеми госпожи и господа народни представители, е нашата армия, така че нищо противоречиво не виждам в това. Регламентира се превентивната дейност, която допуска частично и временно ограничаване на правата и свободите на българските граждани. Въвеждат се 3 нива на заплаха и 4 нива на готовност. Аз питам тук и задавам въпроса на професионалната общност. Гледам, че и представителите на и ръководството на специалните служби са тук. Дали тези предвиждани в внесения законопроект възможности за превентивна дейност са достатъчни? Или не трябва да търсим и други решения? Създаването на интегрирана система за сигурност е от първостепенно значение и принос за това е Националния контратерористичен център в рамките на ДАНС под общо ръководство на Министерски съвет и регламентирането на правилата за провеждане на една такава операция. Да, може би не са идеалните, но те поставят една рамка, една възможност в последствие, ако службите за сигурност са превъзмогнали или нарушили своите правомощия. Положителен е факт, че в законопроекта се променя или осигурява се възможност на разследващите агенти на ДАНС да придобиват и полицейски функции, за което ние от Движението за права и свободи сме били последователни и при разглеждането на закона предходната зима тези права да бъдат осигурени на агентите на Държавна агенция национална сигурност, за да могат те адекватно да имат правомощия спрямо задълженията си, които имат към страната. Мога да заявя, че нашата парламентарна група убедено и в целия си размер ще подкрепи този законопроект, защото ние споделяме определени ценности, които най-важно от тях е създаването на осигуряването и защита на човешкия живот. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Етем. Реплика на изказването на господин Етем? Не виждам.
Думата за изказване има народният представител Димитър Дъбов, БСП Лява България, да се готви.